От Божията благодат четем от Евангелието на Йоан от 15 глава от начало. От Евангелието на Йоан 15 глава от първи стих четем. Аз съм истинската лоза и моят отец е земеделецът. Всяка пръчка в мен, която не дава плод, той я отрязва и всяка, която дава плод, подрязва и очиства, за да дава повече плод. Вие сте вече чисти чрез учението, което ви говорих. Пребъдвайте в мен и аз в вас, както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не пребъдвате в мен. Аз съм лозата, вие сте пръчките, който пребъдва в мен, и аз в него той дава много плод, защото отделени от мен не можете да направите нищо. Ако някой не пребъде в мен, той бива изхвърлен навън като пръчка и изсъхва. И ги събират и ги хвърлят в огъня и ги изгарят. Ако пребъдете в мен и думите ми пребъдват във вас, искайте каквото и зажелаете и ще ви се сбъдне. В това се прославя моят отец, да принасяте много плод и така ще бъдете мои ученици. Както Отец възлюби мен, така и аз възлюбих вас. Пребъдвайте с моята любов. Ако пазите моите заповеди, ще пребъдвате в любовта ми, както и аз опазих заповедите на моят Отец и пребъдвам в неговата любов. Това ви говорих, за да бъде моята радост във вас и вашата радост да стане пълна. Това е моята заповед, да се обичате един друг, както аз ви възлюбих. Никой няма по-голяма любов от това да даде живота си, душата си за приятелите си. Вие сте ми приятели, ако вършите онова, което ви заповядвам. Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае какво върши господарят му, а вас наричам приятели, защото ви изявявам всичко, което съм чул от своят отец. Не вие избрахте мене, но аз избрах вас и ви определих, заповядах според гръцкият, да излезете в света, да принасете плод и плодът ви да бъде траен и каквото и да поискате от отца в мое име да ви даде. Това ви заповядам, да се обичате един друг. Ако светът ви мрази, знайте, че мен преди вас е намразил. Ако бяхте в света, светът щеше да обича своето. Но аз ви избрах от света, затова светът ви мрази. Понеже не сте от света. Помнете думите, които ви казах. Слугата не е по-горен от господаря си. Ако мен гониха, и вас ще гонят. Ако се опазили моето учение, и вашето ще опазят. Но всичко това ще ви направят заради моето име, защото не познават онзи, който ме е пратил. Ако не бях дошъл и не бях им говорил грях, не биха имали. Сега обаче нямат извинение за греха си. Който мрази мен, мрази моят отец. Ако не бях извършил между тях делата, които никой друг не е извършил, грях не биха имали, но сега видяха и намразиха и мен, и моят отец. Но това стана, за да се изпълни писаното в закона ти, словото, намразиха ме без причина. Амин. Ето, същият Исус Христос, Назарянинът, свидетелства, че той е истинската лоза. Истинската лоза, която Бог Отец насъди. Защото не е създание Божие, но е Син Божий. Синът Божий има истината. Той е истинската лоза. За първи път се вижда тук истинската лоза и се появи една лоза, която Бог Отец увеличава и благославя. Аз съм истинската лоза. Моят отец е земеделецът. Всяка пръчка в мен, която не дава плод, моят отец я отрязва и я хвърля навън. И всяка, която дава плод, той я очиства, за да дава повече плод. Значи в тази истинска лоза може да има пръчки, които да правят
добър плод, добро грозде и други, които да дават лоши грозде, горчиво грозде. Дяволът, който заблуждава пръчките и те дават лош плод. И Бог не иска такава пръчка да бъде в тази лоза. Защо? Защото всичко, което той е имал, бе дадено за да дава добър плод. Защото е посадена тази пръчка в истинската лоза. Отговорността обаче, дали тази пръчка ще остане в лозата или християнинът в църквата, тази отговорност не е Божия, но отговорността е на човека. Пак повтарям, отговорността, дали Божият човек ще остане и ще бъде във вечния живот, зависи от човека, не от Бог. Бог, в зависимост от това, което ние правим, действа и работи в живота ни. Обаче, дава водителство и това е най-важното нещо. Увещение и заповеди. Първата заповед и увещение, което той даде, е: вие вече се чисти чрез учението, което ви говорих. Затова църквата постоянства в получението на апостолите, защото Словото Божие е живата душа, която извира от Божиите уста, от живата вода, която е Бог, който очиства човека, който има нужда от очистване. Брати и сестри, не е случайно нищо от всичко това, което е написано в Словото Божие. Християнинът има личност, той има характеристика, постоянства от момента, от който вече е новороден, след като Бог го е новородил и е повярвал човека, че Исус Христос е синът на живия Бог, той постоянства и чака първо постоянство в получението на апостолите, така че да бъде чист чрез словото, което слуша и продължава да слуша до края, докато дойде Господ, или докато е животът му тук на земята. Ако не постоянства в получението на апостолите, тогава дяволът намира начин да го заблуди, да го замърси, както телесно, така и душевно. Словото Божие ни очиства. Затова Божията заповед е: вие сте чисти чрез учението, което ви говорих, и стоите в това, който постоянства в получението на апостолите, и то по Божия чудо, живата вода го очиства. Словото Божие всеки ден го очиства. Пребъдвайте в мен и аз във вас. Както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не пребъдвате в мен. Втората заповед е: пребъдвайте в мен и аз във вас. Който яде от тялото ми и пие от кръвта ми, казва Словото Божие, и то много ясно, в мен пребъдвайте и аз във вас ще пребъдвам. Второто нещо е пречупването на хляба в църквата, т.е. Господната вечеря. Необходимо е да постоянстваме във всичко това. И няма друг начин Христос да пребъдва в нас и ние в Него. Първо чисти чрез Словото Божие, което слушаме. Второто е да се храним достойно от тялото Христово и пием достойно от кръвта на Христос. Това е дървото на живота, което беше посадено в рая, и ние трябва да стоим и да се храним и да пием от кръвта на Исус Христос, като имаме обещанието от Бога, че този, който яде от храната ми и пие от кръвта ми, има вечен живот, и аз му обещавам, че в последният момент ден аз ще го възкреся, защото моята плът е истинска храна и моята кръв е истинско питие.
втората заповед гласи към разчупването на хляба, Господната вечеря, Христос да пребъдва в нас и ние да пребъдваме в Него. Помислете си, възлюбени братия, ако църквата няма Слово Божие всеки ден и вярващият не чува, не слуша Божието Слово всеки ден, ако църквата не като символика да дава тялото и кръвта на Исус Христос чрез Словото, което Бог е казал, как ще може християнинът да постоянства и да пребъдва в Христос и Христос в него, така че да може да даде добър плод от само себе си? Значи, сам човекът от само себе си идва плодът чрез Исуса Христа, понеже постоянство в Христос и Христос пребъдва в него, както тук ни описва. Ако не пребъдва в лозата, която е Христос, не можете да пребъдвате в мен и няма как да дадете плод. Трябва да пребъдваме, брати и сестри. Не е лъжа всичко това или не е за смешка да си кажеш, няма значение и да не отида на църква или пък да не взема от тялото Христово, няма нищо. Не, брати и сестри, сериозни на нещата. Нещата са много сериозни, защото по този начин ти пребъдваш в Христовата лоза, пребъдваш в Христос и Христос в теб и така ще даваш плод. Иначе безплоден. Добре е да си безплоден, но да не би да имаш и горчив плод вместо доброто грозде. Какво прави Христос? Хвърля го в огъня. Плодът не идва от нашите опити, но идва от вярата ни и от подчинението ни на Словото Божие. То не е резултат от нашата борба, но плодът е резултат от послушанието ни и от вярата ни в Евангелието Христово. Аз съм лозата и вие сте пръчките. Който пребъдва в мен, в моята истинска лоза, и аз в него, той дава много плод, защото отдалени от мен не можете да направите нищо. Без мен, казва Господ, нищо не може да направите. Чрез Христа всичко можете. Христос казва, всичко е възможно на Бога, както и всичко е възможно за този, който вярва. Защото ако някой не пребъдва в мен, той бива изхвърлен, защото се изсушава. Изсушава се. Изхвърлен навън, като пръчка изсъхва и бива изхвърлен в огъня. Съобщението днес е много сериозно, защото то е продължение за нашият духовен живот, за продължението ни към вечният живот. С Бог човекът не може да си играе. Който сее в плът, ще сее тление. Само човекът, който бива воден от духът, във всяка истина, ще посее вечен живот. Ако вие пребъдвате в мен и думите ми пребъдват във вас, тогава искайте каквото и да желаете и ще ви се сбъдне. Защото в това се прославя моят Отец, да принасяте много плод и така ще бъдете мои ученици. Христов ученик, не си от това, че четеш или изучаваш Божието Слово. Христов ученик, не си заради това, че си си новородил или си кръстен в вода или в Святия Дух. Христов ученик си тогава, когато в живота ти Бог Отец се слави, защото ти даваш плод. И това значи, че думите, Божиите думи пребъдват в теб и е живо Словото Божие в теб, тогава идва Господ с благословение, специално благословение и ти казва, че каквото и да поискаш, той ще ти го даде. И как пребъдват Божиите думи в нас? Казва Словото Божие, брати и сестри,
Христос към израелтяните. Словото Божие не пребъдва във вас, защото вие не вярвате в този, който ме е изпратил. Когато вярваме в името Исус Христос, когато вярваме, че Бог направи тази голяма милост и благодат в живота ни, като ни изпрати в църковният живот, в личният ни живот, Исус Христос Господа, тогава думите Христови пребъдват в нас. Вярваш ли, брат, в тази голяма благодат, за това, че изпрати Христос в живота ти, че не отиде ти при Христос? Това не е твое действие, но ти си приел. Приел си вярата. Вярата е приела чрез Исуса Христа като Спасител, личен, твой избавител, твой Господ. И тъй като ти го вярваш и го приемаш, да, Господи, вярваме, че ти си изпратил, Отче, Святия Дух. Ние никога не бихме го намерили, но ти си го изпратил. Как да ви го кажа, брати и сестри? Все едно да идва, да дойде някой и да ви едно писмо да ви изпрати. Или пък един човек, който да ти помогне. Един човек, който да те спаси от нещо. Там, където ти си сам, сам в пустиня, отхвърлен в пустиня, самота, нямаш си никого, никой не те обича, никой не те иска, от никой нищо не чакаш, обаче вярваш, че Бог ти изпраща Исуса Христа, за да бъде с теб до края, до вечните векове. Амин, брати и сестри, не си сам. Никога не си сам. Хубаво е да си сам, защото ще бъдеш сам с Господа. Ние не искаме компанията на човеци, но искаме Исуса Христа за компания. Много пъти ще се почувстваш и ще бъдеш сама и сам. Но това не е проклятие, това е благословение, защото ти тогава ще приемеш този, който Бог ти праща. Ти тогава ще приемеш това, което Бог ти праща. Много пъти ще минава покрай теб, покрай... Както апостол Павел свидетелства и казва, всички ме изоставиха. Апостол Павел ли? Разбира се. Или пък теб или мен, колко повече. Апостол Павел казва, всички ме изоставиха, но моят Господ беше близо до мен и никога не ме е оставил. И той е този, който ще опази с доверие и ще дойде да ме грабне. Имаме Христа. Христос е близо до теб. Христос е с теб. Никога няма да те остави. Никога няма да те изостави. Колкото и да вярваш в това, че Христос е близо до теб, толкова повече Христовите думи ще оживяват в теб. И ти ще имаш пълно доверие, пълно в, доверие в Словото Божие и вътре от теб ще извира поток от Слово Божие към Отца, но и към човеците. Кога обаче, когато си сам, там във вътрешната си стаечка в молитва, не плачи и не скърби за твоята самота. Защото това иска Господ. Да го познаеш, когато си сам, да те познае и да разбереш, че Той е единственият, който те обича и ще те обича до вечни векове. Вярвай в това, братко, и го приеми, за да може неговите думи да извират в теб. Така че, каквото и да поискате в Твое име, ще се сбъдне. Разбирате ли, брати и сестри, обещанието към самотните, обещанието на Христовата благодат към човека, който се намира в самота. Каквото и да поискаш в името Христово, ти ще бъдеш пълен с Христовото Слово и Господ ще върши чудеса. И по този начин ще се слави, тъй като неговите думи ще пребъдват в теб с сила и ти наистина ще бъдеш негов ученик. Иначе няма как да станеш.
Но мислиш, че си ученик Христов, ако не пребъдваш в Христа. Като една тухла, както казва. Само когато Христовото Слово пребъдва в нас, тогава си истински ученик, защото тогава се слави Бог Отец, като приемаш, че Исус Христос е твоят Господ, твоят Бог, твоят Спасител, Той е твоят Избавител, твоят любим, твоят един-единствен е този, който е за теб. Бог, твоят младоженец. Слава на Господа! Слави Господа за самотата ти! Радвай се, весели се! Защото Бог работи и действа в живота ти съвършено дело. Не се опитвай да разрушиш с човешки сили тази самота на благословение. Но остави Бог да действа в живота ти. Остави Бог да се прослави в живота ти чрез самотата си. Защото ти наистина си Христов ученик. Както мен възлюби мен Бог, така и аз възлюбих вас. С тази същата любов, каквато Бог ме възлюби, и аз възлюбих вас. Коя е тази любов? Изпрати единородният си син да стане проклет на кръста на Голгота. Как се вижда тази любов? Тази любов не вижда жертвата, но вижда възкресението, вижда славата, вижда небето. Толкова много Бог Отец изпрати и обикна сина си, така че го изпрати да стане жертва, за да може ти във вечни векове да бъдеш до Бога, до трона и заедно с Агнецът, закланят Агнец. Така че заедно с него всички ще коленичат и ще славят Господа, както небесните, така и земните силите и подземните. Тази любов във вечни векове се вижда, както мен, Бог Отец ме изпрати в жертва, така че да бъда Господ на господарите, така и аз възлюбих вас и искам вашите тела да ги представите в жертва, жива, свята и угодна пред Бога. И това ще бъде вашата жертва. И тогава ще бъдете царе в вечните векове. Заедно с мене, казва Господ, любовта Божия не се ограничава в тези скърби тук на земята, но се разширява във вечността и в славата във вечността. Това е Божията любов. Тази, с такава любов Бог те обича. Не малко, за да ти помага от време на време в ежедневието, но те обича толкова много, така че за теб Той приготвя вечността, приготвя славата си за тебе. Това е Божията любов. Пребъдвайте в любовта ми, казва Господ, както аз опазих заповедите му ми на моят Отец, и аз пребъдвам в Неговата любов. Така говорих, за да бъде моята радост за вас и вашата радост да стане пълна. Коя е Христовата радост? Човек на скърби. Човек, който преживя толкова много на земята, когато беше. Ще ме хулят, ще ме убият, ще ме бичуват, ще ме разпъват на кръста. Но коя е радостта? Това е радостта. Радостта е, че нашият Господ идва да вземе църквата си чиста, свята и угодна, без петно и бръчка. Това е и моята радост, да бъда в тази църква. Църква, която Господ ще грабне. Нека в най-различните църкви, които ще останат тук на земята за 7-те години на Антихрист. Но в този живот, в тази църква, в тази жертва ще чуя
тръбата, ще чуя гласът на архангела. И когато чуя тази тръба, тогава ще видя тялото си ви да се преобразява. И ще видя и ще срещна моят Господ на небесата и ще го видя лице в лице. Ето това е моята радост. Моята радост не е чрез виждането, но е чрез вяра в невидимото. По-голяма от радост от това няма как да имаме, брати и сестри, защото Бог е приготвил за нас една къща славна, едно царство непоклатимо и ни е поставил царе в вечни векове, там в неговото небесно царство, там където и ние ще живеем заедно с него, ще виждаме Отца лице в лице. Това е радостта ни, това е славословието ни, това е благодарението ни към Господа, защото сега сме Божии деца и сме приели закланият тагнец, приели сме жертвата на Исуса Христа и Бог написа името ни в книгата на живота, в единствената и уникална книга, в която само Божията ръка може да пише там и това е книгата на живота. Нека бъде слава на нашият Господ. Имаме радост и нашата радост е пълна. Пълна е, защото пребъдваме в Христовата любов. Пазим Христовите заповеди и вървим с Божията благодат в Божията воля. Нашата радост ще бъде и винаги ще бъде пълна, брати и сестри. Пълна нека бъде Господи. Това е моята заповед, да се обичате един друг, както аз ви възлюбих. Никой няма по-голяма любов от това да даде живота си за приятелите си. Слава на Господа! Да постоянстваме в общението помежду си, там където се увеличава любовта ни и там където наистина се издълбават аглите ни, камъните, като живи камъни, които сме. Благодарим на Бога за братята и сестрите ни, защото по това познаваме, че преминаваме от смъртта в живот, защото обичаме братята и сестрите си. Благодаря на Бога за братята си, за всичките си братя, както за големите, така и за малките, както за съвършенните, така и за непоносимите, защото чрез братята ми любовта към Бога се изпитва. Както Бог мен ме възлюби с несъвършенствата ми, с греховете ми, с всички тези човешки и плътски неща, които господстват в живота ни, така и ние обичаме братята си. По този начин, какъвто е, и го обичаме като даваме душата си, живота си за него. Не обичаме само съвършенните, но повече грешните. Не обичаме големите и великите хора, но обичаме малките и по-малките. Защото чрез тях виждаме любовта Божия, лицето Божие, виждаме Исуса Христа, нашият Господ. Слава на Господа! И сега вече навлизаме в личната ни връзка. След като преминем всичко това, след като преживеем и повярваме във всичко това, след като пребъдваме в истинската лоза, тогава Исус Христос идва и ни казва: Вие сте ми приятели, ако вършите онова, което аз ви заповядвам. Не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае какво върши господарят му, а вас наричам приятели, защото ви изявявам всичко, което съм чул от своят отец. Сега идва моментът, в който стоим само аз и той, Христос и ти, сами. Там, където Христос вече
не е само Господ и Господар над господарите, както е, но е и приятел, но е твоят възлюбен. Той е твой. Там, където ще ти отвори сърцето си и ще ти открие всичко, което Бог Отец му казва. Няма да ти казва различни неща, безразлични, но ще ти казва тайните Божии. Ще ти казва мислите Божии, волята Божия. Ще ти казва това, което никой друг не знае, но само той и ти. Най-хубавият момент на християнина е този момент, в който не говори, но слуша, не казва, но внимава какво ще му каже неговият приятел. Там, този момент, където ще му се открие чрез Исуса Христа, Бог Отец, Небесният Бог, ще му се открие в тайно, там, където ще отвори тайните съкровища за вечни времена. И то в зависимост на това ти колко искаш да бъдеш Негов приятел. Той ще ти даде пълната възможност и ще те нарече свой приятел. Там ти ще видиш Христос и ще разбереш как, колко твой приятел искаш да бъде. Всичко е в твоите ръце. Колкото повече вашата връзка беше приятелска и възлюбена, толкова повече Христос ще ти открива Отца. И ще чувстваш повече и повече Неговото приятелство. Това е твоята лична връзка. Не я остави настрани. Обърни внимание на тази връзка, защото там Той ще ти открие силата на възкресението си. Ще открие лицето си. Ще ти открие всичко. Каквото е чул от Отец, това аз на своят приятел ще заявявам. Всичко, което съм чул от своят Отец, аз на моят приятел ще кажа. Божието призвание, Божията покана към теб е: бъди приятел Христов. Той е твой приятел и е станал твой приятел. Но искай и ти да бъдеш в твоята лична връзка, във вътрешната си стаечка, в молитва. Може веднага да не стане от един момент в другия, но това приятелство, да знаете, се гради. Както по-човешки и с хората, но и с Бога е така. Приятелството се гради с Христа още повече, още повече. Всичко е в твоите ръце и в моите ръце. В ръцете ни е, брати и сестри, да станем наистина Христови приятели, за да ни нарича както тогава, така и днес. Не вие избрахте мене, но аз избрах вас и ви заповядах да излезете в света и да принасяте плод, и плодът ви да бъде траен, и каквото и да поискате от Отца, Мое име да ви даде. Това ви заповядвам, да се обичате един друг. Тогава човекът познава, че е избран от Христа. Разпознава и разбира, че е избран съд от Христос. Къде го разбира? Там в молитва, във вътрешната си стаечка. И тогава взима от Бог дело и послание. Посланието не идва от само себе си, като кажеме: ще отида и ще направя. Ще отида, не става така по този начин. Посланието, което идва от Бог, то е дадено, то е заповядано, то е заповед. Не е желание човешко,
Може да е добро дело и това, когато човек пожелае да работи за Господа. Но това, което има значение е, че то е по Божия заповед. Бог ще те заповяда, твоят цар ще ти заповяда и ще ти каже, отиди. Отиди да донесеш плод. Много плод. И твоят плод да пребъдва и да стои в слава. Как се проличава тази заповед? От плодородието. Ако има плодородие, има заповед. Тоест, делото, което вършиш, от Бог ти е дадено и Бог ти е заповядано. Но ако няма плод, то е човешка борба, човешко желание. И то е добро, но най-доброто е, брати и сестри, да бъде по заповед Божия. Да Христос да ти заповяда. Тъй като го пише, го прави. Тъй като го обещава, го изпълва. Апостол Павел чакаше заповед от Бога 7 години. Бог го призова, повярва апостол Павел, беше кръстен от Святия Дух, 3 години се получаваше в Евангелието и 4 години чакаше, както казват хората. И чакаше заповед. Не започна веднага, не започна сам, можеше и да го направи. Отиде в Йерусалим, но Господ му каза, отивай си оттам, ще те убият. Всички сега ме знаят мен, ако аз проповядвам, всички ще се спасят. Господ му каза, отиди. И учениците го взеха и го изпратиха оттам. Не беше времето. Тогава той се научи, че трябва да чака Христовата заповед. Не чакаше нито един ден, нито два дена, нито една година, нито две години. Чака 4 години след обучението му. И заповедта дойде отгоре. Отиде от Варнава и му каза, ето, ела в Антиохия. Какво направи в Антиохия? Там също чакаше за Божията заповед. Колко време? Една година, две години? Една година чакаше. И дойде моментът и като каза, пратете ми Павел и Варнава за делото, което аз съм избрал за тях. И беха изпратени от Бога и дадоха плод. И този плод до ден днешен стои. Защото всички ние сме плод на Христос, но и плод на всички ученици, които работиха за Божието дело. Това беше по Божия заповед, брати и сестри. Затова може, искам като човек да постоянствам в това и да остане малко в това, позволете ми, заповед. Човешкият ум и сърцето на човека пожелава, мислим си, казваме най-различни неща, казваме, мислим, че имаме и мъдрост. И Господ се смее. С радост, но се смее. Това, което Той иска, е търпение, докато Христос ти заповяда. И тогава Той ще върши това, което Той иска. Не ти, а Христос. Ти можеш да правиш каквото и си искаш, но правиш го ти, като човек. Но ако чакаш Христовата заповед, Христос е този, който ще действа, а не ти. Ето, заповядах ви да отидете, да се обичате един друг, да избрах и ви определих да излезете в света, да пренасете плод и плодът ви да бъде траен. И каквото и да поискате от Отца в Мое име да ви даде. Това ви заповядвам, да се обичате един друг. Бих казал, че тук християнинът вече идва до пълно единство, до съвършенството. Както Христос какво каза? Знам, че винаги ме слушаш, каза там на погребението на Лазар. Но заради хората каза, Лазаре, излез навън. Но винаги знаеше, че Бог Отец го слуша. Както и човекът Божий знае, че Бог го слуша, когато се подчинява на Христовите заповеди и върви само за много плод за слава Божия.
това ви заръчвам и заповядвам, да се обичате един друг. Ето сега вече идват трудните моменти. Когато, ако светът ви мрази, знайте, че мен преди вас е намразил. Сега идва гонението. Идва гонението. Дяволът, който е победен, се опитва да те нарани. Но нашата победа е вярата ни в Христос. Светът няма как да те обича, ако ти си християнин. Христос, т.е. светът, извинете ме, обича своите си, но ти не си негов. Ти си избран от Бога. И затова и светът ви мрази. Мразите светът и ще ви мрази светът. Не е за това, че са безразлични. Ако ти си под Христовите заповеди, светът ще те мрази. Но както мразиха Христос, така ще мразят и теб. Както обичаха Христос, така ще обичат и теб. Както слушат Христос, така ще слушат и тебе. Затова, брати и сестри, ето това е наградата на всеки. Тази пълна радост за делото Божие, когато виждаме плодът. От едната страна е без причина омразата, защото е писано, че без причина го намразиха. Аз само благословен им давах. Изцелявах болните, казваше Господ. Всичко това, което направи. Но те го намразиха без причина. Така и те без причина ще те мразят. Колкото повече те обичат светът, да знаеш, че има проблем. Нещо не е наред. Така че заради Христа, ако те мразят, тогава да знаеш и ще разбереш какво значи слава Божия в живота ти. Възлюбени братия, това не ни го казва Бог, за да го научиме, но ни го казва, защото ще го живеем. Тъй като е последно време. Тъй като вече няма вече друго време пред нас. Тъй като всичко вече е по пътят на Антихрист. С Бог не можем да си играем. Сега нещата, както казват, хората се стесняват. Затова, възлюбени братя, нека да го четем и да четем отново и отново Словото Божие, да слушаме и да слушаме. Защото това е човешкият вървеж. Това е християнският вървеж. Ако искаме да видим в последната тръба на Бога, да се преобразява тялото ни и да участваме в славата на грабването на църквата. Не е време за игри, не е време за думи, за мисли, не е време за одумване, не е време за грижи, за оплаквания, не е време за горчивина, за съдене. Но е време за жертва. Амин.